М55 се правят и двигателите от М сериите с абревиатура S55, а именно М3 и М4. Вариациите на М55 двигателя, пуснати в производство, са няколко. Първата от които е N55B30M0. Произвежда се от 2009 година до сега и е базовата версия на този мотор. Мощността му е 306 конски сили при 5800 6000 оборота в минута и 400 Нм в диапазона 1200-5000 оборота. Ползва се при моделите с краен индекс отзаде на багажника, това което стои, 35i, т.е. 335-435. Следващата вариация на този двигател е N55, т.е. няма никакви буквички след него. Това е от 2010 година в производство до сега. Подобрена версия, една идея с завидните 320 конски сили и 450 Нм при предходните условия. Среща се при моделите с краен индекс 35i и 40i. Следващата вариация е N55B30O0, производство от 2011 година до сега. Тук имаме 326 конски сили при 450 Нм. И стигаме до най-мощната доработка на този стоков мотор, а именно N55HP, производство от 2011 година до сега. Тази доработка достига завидните 340 конски сили, тук вече наистина са си завидни, и около 500 Нм при диапазона от 1300 до 4500 оборота в минута.